Има решение на Общинския съвет от миналата година да се махнат товарните автомобили оттам и мястото да се освежи с тревни площи. Това е възстановяване засаждане на тревните площи, като за пролетта остава ангажимента за изграждане на тротуара и поставяне на преградни елементи, които най-вероятно ще бъдат топки. В този начин ще се предотврати спирането на автомобили в тази зона. Още тази година, когато започне активната дейност, в съседство ще бъде изграден и паркинг. Най-вероятно в началото на тази година, когато започнем активната дейност, ще бъде изграден този паркинг. Точно след сградите, които са там, където в момента малка част от тези автомобили са се прехвърлили. Значи, че там няма да има товарна пияца. Товарната пияца е изтеглена и преместена зад гара разпределителна.